там. Взимаме си тук. Слагаме си тук. И тук. Отворено си. Зеленото и тук ще става. Взимаме топче. Слагаме там. И взимаме тук. Ох, тук каква си мечка. Да ти взема това. Няма батерия на гърба. И сега ще заобиколим, ако може. Вземем батерията. И там. Взех. Имаме задача да сваляме килограми. Игрите са, за да можем да разпуснем и да тестваме нашата издръжливост. Изреждаме тук при шахтата. Вентилация. Затова, Марти, приемам това, че направи правилна преценка за участието ти в играта, но не приемам това, че не се събра с отбора и се надявам да не се повтаря. Той като един спортист трябва да знае, че винаги, когато сме по време на състезание, държанието ни е за отбора, мотивацията трябва да е на ниво, за да стигнем до победа, а емоциите не трябва да взимат превес. Какво е аз пък? 1, 2, 3, тук, там, добре, там взимам, тук, тук ще съм. Тук трябва да съм много бърз, бати Заки идва. За да си направя. Тичам, хоп. Надявам се Рори да остане доволна. Тази сутрин се чувствам в тон, готова за тренировка. Започваме деня с първа и ще завършим с втора тренировка. Смятам да направя една по-дълга разходка. Помежду така и да се приготвя за тежката, която ми предстои. Много ми е трудно без треньор, защото не съм сигурна доколко успявам да правя всичко правилно, но няма да се откажа. Колкото трябва ще го правя. Чуди се какво ли правят съответно в момента. Най-вероятно и те ще започнат да тренират съвсем скоро. И се надявам, както аз, да не ги подведа и да оправдая доверието им, така и те да успеят да ми помогнат. Те ще го пробваме и така, значи. Така. Идваме там. Идваме тук. Слагаме. Идваме тук. Идваме. Слагаме. Кой ти, бе? Да ме стряскате те ли искате, бе? Няма се оплаша, бе. Взимаме си количката, сядаме и потегляме. Бръм. Бам! Тази количка беше много бавна. Странно, добре. Някаква стаечка. Тук е заключва. Шахта. Как наблюдаш това? Май да, не знам. Май да. Сваляме маската. Там горе ръката. Обича да готви, но някакси през годините готвенето за нея се беше превърнало по-скоро в задължение, отколкото като нещо, което ме доставя удоволствие и нещо, което тя да показва, че се грижи за себе си. Днес, когато я видях в кухнята, с какъв ентусиазъм готви, с какво желание. С някоя си. Не е интересно. Чекаме. Слагаме батонче. Тук кабела води. Ето. Тук. Ето води кабел. Еми хора, ако ви е харесало това видео, забравяйте лайкче и абонирайте.